Проблеми с машините за гласуване още в първите часове на вота. В районната избирателна комисия в Шумен има постъпили близо 20 сигнала, че при гласуване устройствата не отпечатват бюлетина или пускат само отрязък. В 77-ма секция в Шуменското начално училище Илия Рашков Блъсков, десетина избиратели са успели да гласуват, след което устройството е излязло от строя. В един момент имаше проблем с машината, отпечатваше само част от бележката. Не се виждаше вота. Отпечатал само горната част на бюлетината. Самия вот отсъства. Сега в момента е регистрирано в брояча, но няма вот. Извикахме представителите на села и за сега очакваме да видим следващият гласувал, дали ще излезе пак проблема. Проблемът в 77-ма секция беше отстранен от специалист по техническото обезпечаване на машинното гласуване. От районната избирателна комисия обясниха, че в секциите, където има проблеми с машинното гласуване, комисиите предоставят възможност на избирателите да упражнят правото си на вод с хартиена бюлетина. С решение на районната избирателна комисия в секциите, където устройствата са дефектирали и не могат да бъдат използвани, се преминава изцяло към гласуване с хартиени бюлетини.